Пряката ни телефонна връзка е Нери Зилбър, който е в Тел Авив в момента. Добър ден! Hello. Hi, good to be with you. Здравейте, радвам се, че съм с вас. Да започнем така. Как ще коментирате дебата за антисемитските настроения в американските университети? Дебат, който обезглави две от най-елитните висши училища в Америка – Харвард и Пенсилванския университет. Let us start by asking, how would you comment on the anti-Semitic turbulence that we have been experiencing in universities in the States, for example, those ones that led to the decapitation of two of the leading universities of both Harvard and Pennsylvania University? So I can tell you my point of view sitting in Tel Aviv and covering the Gaza war. It's unfortunate that Jews all over the world outside of Israel Много е тъжно, че евреите в цял свят извън Израел са нападани понякога и вербално, и физически. При това десетки хиляди километри по-далеч от мястото, където е в момента войната, просто защото са евреи. Едно е да подкрепяте или не Израел, но тяхното мнение е независимо, но може да видим, че линията е много тънка, що се касае евреите и юдаизма. Почти нерационална реакция извиква и предизвиква една държава именно поради етнически или религиозни причини. Винаги ли критиките срещу Израел се определят като антисемитски? Is criticism against Israel always considered anti-Semitic? No, I don't think it is, and it shouldn't be considered that all criticism of Israeli government is anti-Semitism. Цялата критика спрямо правителството и политиките на правителството в Израел е антисемитско. A personal, emotional, almost psychological reaction. Да видим, че реакцията, която има спрямо случващото се в Газа, е по-емоционална. Има плакат на едногодишно бебе или на възрастна жена, задържани като заложници дълго време от Газа. Това се разпространява в цял свят и мисля, че тук не трябва да става дума за юдаизъм или за изрази на подкрепа или да бъдем против войната, не само спрямо палестинците или спрямо израелците. Все пак всички знаем какво се случва в ивицата Газа и колко тунели има под земята в ивицата Газа. На фона на всичко това, което казвате, как днес може да се дефинира човешка доброта, човещина според вас? На фона на всичко, което се случва? At the backdrop of what you're saying and everything that has been happening, how do you think could we define humanity and human kindness at the backdrop of everything that's happening? I think it's a great question, first of all. I wish I had the answer. Първо. Ще ми се да имах отговор. I think what's sorely lacking really over the past 3.5 months. Мисля, че през последните 3 месеца и половина ни липсва емпатия. That you don't have to agree or even disagree. Не е нужно да сте съгласни или да сте против някои от страните от конфликта. Най-малкото можете да опитате да разберете позицията на отсрещната страна. Знаем, че и двете страни са тежко засегнати от войната. Така че, според мен, наистина емпатията липсва. Без да подкрепяме която и да било от двете страни. Аз мисля, че всички можем да разберем какво бедствие настъпва в ивицата Газа. И да
Разбираме позицията и на палестинците, докато същевременно осъзнаваме какво се случва в едно израелско семейство, което се събужда сутринта и има роднини, които са били изгорени живи, избити или изнасилвани. Няма нужда да подкрепяш, която и от каузите да подкрепяш палестинската или израелската, емпатията е нещото, което липсва. Добре, нека да ви попитам така личен пример. Преди време ме попитаха преди седмица-две как да се ориентираме в тази война. Ако, например, гледаме предаването на Пирс Морган, което е изключително гледано, можем да се хванем за главата там от диаметрално противоположни гледни точки, които обаче на масовата публика звучат правдиво. May I ask you a question? Just recently I was asked how could we assess, how could we build our opinion on the war in Israel, especially if we're watching, for example, shows like the Piers Morgan show that has very different opinions expressed there and is very widespread and very widely watched. So it's interesting. Look, Piers Morgan obviously has his own point of view coming from той със сигурност има собствена гледна точка, идвайки от център-дясно в Великобритания, разбира се, в Америка има много силни изразени пък в левите медии. Има медии, които се стараят да покрият независимо позицията и случващото се в този конфликт. Но в тези медии понякога чувам от израелци, а и от палестинци, този канал е против нас. Вижте, това, което им казвам, е, че това предаване с тези гости може да не им е харесало, но в друго предаване с други гости може да са били по-скоро на тяхна страна. Не бива да пренебрегваме абсолютно всички канали, абсолютно всички медийни източници, но трябва да бъдем много внимателни, да анализираме кой е представящ позицията, кой от коя гледна точка отразява случващото се. Аз не съм съгласен хората да пренебрегват изцяло цели канали и журналисти. Мисля, че когато и двете страни критикуват един журналист, това означава, че той се върши добре работата. Тогава как се действа адекватно в ситуация на конфликт между две враждуващи страни, особено в случая Израел-Хамас, когато и Хамас, и Израел имат интерес да представят своята страна на войната? Как вие отразявате войната адекватно? Как се справяте? Well, how can we adequately, appropriately give news on the war when both sides, both Israel and Hamas, want to be presented in a more positive side? How do you manage to report on the war in a neutral manner, an adequate manner? So, again, a great question. Number one, I have been in Tel Aviv, and I have my own background, and I also just in terms of my access, I have access to Gaza and to Gazans. So I'm very aware of that. Моята предистория, имам достъп до Газа, знам от първо лице какво се случва и да можеш да си запознат безпристрастно на място да виждаш случващото се. Това е първото нещо. Второ, трябва да си наясно с контекста, в който ти имаш, изпълняваш своята функция на журналист и функцията, в която други работят. Всеки обективно от своята гледна точка се опитва да представи нещата, но все пак това е една от основите на свободното, на правото на свободно изказване. Да можеш да бъдеш критичен. В Газа много често има арабски медии,
които нямат тази възможност, защото ако започнат да критикуват Хамас, или професионално, или дори физически, лично, може да бъде огромна опасност, да се изложат на огромна опасност, ако бъдат критични. Това в Ал Джазира, например, се наблюдава, където ако се появи човек на екран, който да критикува Хамас, изведнъж просто прекъсва излъчването. Така че да бъдеш смел, да критикуваш позициите на лидерите на Хамас, може да доведе до арест. Много хора са били задържани в пространството там, така че трябва да го имаме предвид. Нямаме тази свобода на изказване там, на изказване на мнение. Това хората нямат право да критикуват политиката на правителството там. Още нещо, което е важно в изясняване на медийната картина, най-малкото на случващото се, често се използва фразата пропорционален отговор. Когато обаче тя е в контекста на това, че всяка страна има право да се защитава, това е ясно. Как Израел отговаря на нападките, че е пуснала почти 30 000 тона бомби в Газа за 100 дни, което е 8 пъти повече от бомбите, които САЩ пуска в Ирак за 6 години война. Това също е представено неведнъж. Ето, например, във въпросното предаване на Пиърс Морган, за което стана дума. Тоест, ако жертвите в Газа са 24 000, това пропорционален отговор ли е и как въобще се справяте адекватно с тези формулировки? There is a topic that is very frequently brought to the forefront, that is proportionate response. How would you respond, for example, on the allegations and the information that has been spread that Israel has hit Hamas in 100 days with several times more bombs than the US had in Iraq for years. Also, the number of victims in the Gaza Strip has been quite significant, in the dozens of thousands. How would you respond to that? How would you comment on the response? It was also mentioned in the Piers Morgan show that we touched upon earlier. Would you, in this lighter view of proportionate response, how would you comment on this? So I'll just say it's not my role as a journalist to say whether the Israeli response is proportionate or not. Моята роля като журналист не е да коментирам дали реакцията е пропорционална или не. Има експерти, които ще го анализират, но ще си позволя да кажа няколко неща. Първо, знаем предишната стратегия на Хамас, че са разпространени в цивилното население на ивицата Газа, в инфраструктурата и сред самите цивилни, в училища, в джамии, в болници, навсякъде са. Така че, когато хората отправят критики, ние ги питаме, къде смятате, че Хамас имат военни обекти? Къде са на картата? Това е първото нещо. И ако трябва да отговориш в военно нападение, трябва да се насочиш към военни цели. Но кои са тези цели? Първо. Второ, по отношение на израелската военна кампания, да, масивна. Масивна е и наистина сърцераздирателно случващото се. Десетки, хиляди избити. Официално в момента са над 24 хиляди. От тези 24 хиляди, 9 хиляди, според Израел, са военни, са от борците. Но всеки път, когато има някакво отразяване медийно, за това само казват общата стойност, общия брой. Колко от тези хора са цивилни, колко от тях са борци. Това също трябва да се има предвид. За обществото остава впечатлението, че всичките тези 24 хиляди са цивилни невинни граждани. Рационално погледнато това не е възможно. Винаги питам,
Колко борци на Хамас, според вас, са избити от Израел? Може и да не са всичките 24 000, но колко от тях според вас са били такива? Обикновено на този отговор, на този въпрос хората трудно могат да отговорят. Защото това е една от стратегиите на Хамас – да се защитава в обществото. Липсата на договорка между Израел и Хизбула до какво може да доведе и какво всъщност се случва зад кадър? Какви са възможностите за договорка между Израел и Хизбула? If there is no agreement between Israel and Hezbollah, what could that lead to? And what is actually happening at the background if there is no agreement, if there's no understanding between the two? So yes, we've been talking about Gaza, but my bigger concern... Да, говорим за Газа, но за мен по-голямото опасение е именно границата между Израел и Ливан и Хизбула в Ливан. На 8 октомври Хизбула започна да обстрелва територията на Израел в солидарност с Хамас, с палестинците, а и в опит да отвлекат, да пренасочат военни от ивицата Газа към северната граница на Израел. Паралелно, същевременно. Случващото се между Израел и Хизбула е абсолютно истинска война. Ракети, артилерийски обстрели, дронове. Не е пълномащабна война, но както казахте, американците, французите, ООН се опитват да намерят решение за деескалиране на напрежението и това все още продължава, предимно с усилията на американците, които са в региона. Всички се надяват, че ще се постигне дипломатично решение и ще може Хизбула да се оттегли от границата между Израел и Ливан и ще се подобрят отношенията между Израел и Ливан като държави по отношение на уточняването на границата, но да, предстои още много работа и към момента изглежда спречкванията ще нарастват с потенциал да прерасне в пълномащабна война, но е много трудно ситуацията за Израел по отношение на способностите на Хизбула. Те могат да достигнат и Тел Авив, и Иерусалим, целия Израел. Дори от началото на октомври, откакто започна войната, те ни обстрелват всички тук в Израел, които следят отблизо новините, казват, че ако избухне война между Израел и Хизбула, ще бъде най-тежката, най-смъртоносната война в Близкия изток от 1972 година. Тоест, можете да си представите какъв риск е това и защо трябва да се ограничаваме само до Газа. Има ли ясен сигнал, по който може да се разбере дали дипломацията или войната печелят? Говоря за отношенията Израел-Хизбула. Is there a clear sign, a signal under which we would be able to understand that diplomacy is winning? I'm speaking about the relations between Israel and Hezbollah. My hope is, look, there are two ways that there would be no war. Вижте, има два начина, по които да не избухне война между Израел и Хизбула. Първо, войната в Газа да свърши. Просто да спрат да ни обстрелват и да може хората да се върнат към по-мирно решение, по-мирна ситуация. Но в момента, ако продължаваме тази война, близо 100 000 израелци са евакуирани от границата с Ливан, т.е. вътрешно политически погледнато дори за Израел е изключително сложно положението. Правителството на Израел прави всичко възможно с подкрепата на войните да ги върнат у дома.
the American envoy announces that they've come to an agreement over както споменахте, ако имаме възможност за дипломатично решение на ситуацията с представителите от САЩ, ако имат някакви преговори, които да започнат по отношение на дори самата граница между Израел и Ливан, това са различни формули, различни възможности за път напред. Не съм сигурен дали без край на войната в Газа би било възможно. Но истинска пълномащабна война между Израел и Ливан трябва да бъде избегната, защото е наистина възможно. Каква е вътрешно-политическата картина в Израел и до каква степен раздорът, който наблюдаваме в високите лидерски етажи, може да изиграе лоша шега? What is the internal political situation in Israel, and to what extent can the turmoil that we have been observing at the highest levels in power affect the situation? How much time do you have? Колко време имате? С колко време разполагате? Ако имаме няколко часа, мога да ви го разкажа. Може ли по-лесен, може би по-лесен въпрос? Maybe I can try a simpler question. Вярват ли хората на Нетаняху? Do people believe in Netanyahu? So I'll give a simple answer. No. Простички отговор е не. Most opinion polls for the past 3.5 months. Повечето проучвания на общественото мнение не. Хората всъщност искат искат неговата оставка, било то незабавно или след войната. Но виждаме партията му, Ликуд, как се срива постоянно. Не е много популярна вече. От последните 15 години постоянен спад в общественото мнение. Хората са против политиките му, но проблема е, че все още има война. Има заплаха и от страната на Газа, и от страната на Ливан, така че въпросът е как да свалиш правителство, да минеш към избори, как да проведеш избори по време на война. И второ, има военно-временно споразумение на правителството да се води война. Така че това е в правомощията на настоящото правителство. И ще видим в идните седмици дали това правителство ще издържи или ще се разпадне. Но има демонстрации в някои градове. Хора искат оставката на Нетаняху. Та въпрос е в тази ситуация, в тези кризи, как да се справяш с общественото недоволство и същевременно да водиш война. Много е трудна ситуацията. Има 3 фронта в момента в Израел: Газа, Ливан и политическия фронт. Каква е ролята на Катар и Египет в това? Дали ще има договорена сделка между Израел и Хамас? What is Qatar and Egypt's role in whether there will be an agreement between Israel and Hamas? So they've been the mediators really between Israel and Hamas. Те са медиатори между Израел и Хамас, особено по отношение заложниците. Седмито. Първоначално имаше 240 израелци и чужденци от много държави, отвлечени от Израел, и с катарците, благодарение на помощта и на египтяните, и на американците, успяхме да договорим над 100 заложника да бъдат освободени срещу няколко стотици палестински затворници, държани в Израел. Успяхме да договорим също краткосрочно преустановяване на военните действия,
Така че това се получи благодарение на медиацията на Катар между Израел и Хамас. А катарците и египтяните все още се опитват да медиират и да договорят още едно подобно прекратяване на бойни действия, за да може още 100 израелци да бъдат освободени. Проблема с този вид договорки е, че Хамас иска изцяло да се спре войната, за да се пуснат заложниците, а Израел иска да продължи да унищожи Хамас и междувременно да успява да освободи заложниците. Не знам как ще успеят двете страни да постигнат споразумение, когато са толкова различни целите и на двете. И последно, обикновените граждани в Израел как възприемат атаката срещу Газа? Само в един контекст. Опасяват ли се, че това всъщност ги поставя под още по-силна заплаха тях самите? And maybe finally, how do Israelis internally, inside Israel, consider what is their opinion on the attack in Gaza in the context of, do they feel that this puts them at an even greater threat? Yes, I think they do. I mean, look, October 7th was a major shock. 7 октомври беше огромно сътресение. And the greatest loss of life in Israel ever. Смъртоносния ден в Израел, а изобщо за евреите от Втората световна война, от Холокоста насам. Тези зверства, извършени, с които всички сме запознати и всички видяхме на 7 октомври, продължават и до днес. Жертви, роднини на жертви, роднини на заложници, искащи заложниците да се върнат. Те изживяват отново и отново тези събития. Колко вече дни продължава войната? 105 дни от 7 октомври? Но за израелците на местно ниво всеки ден е като 7 октомври. Всеки ден го изживяват отново, защото всеки ден го виждат. И в момента има все още широко разпространена подкрепа за войната. Според тях тя е обоснована след атаката, след нападението от страна на Хамас. Но през последните 2 седмици се наблюдава от роднините на заложниците, които са в момента все още задържани в Газа, но и от опозицията. В медиите се надига един глас, че войната основателно трябва да се унищожи Хамас, но преди всичко трябва да бъдат освободени заложниците. Това трябва да бъде първи основен приоритет. И може би трябва да сме готови да се плати всяка цена, за да се завърнат те. Това е малко по-различно. Предишните 3 месеца никой не искаше и да чува да се прекрати войната, да се спре. А сега вече се чува този глас, че каквото и да е нужно, което и да е ценно, въпреки нападението, което ние живяхме, тези заложници да бъдат върнати. Има такава промяна напоследък. Но министър-председателя Нетаняху и много в правителството не са стигнали все още до тази позиция и са много против да бъде прекратена войната, дори и с условието за заложниците. Нери Зилбър, директно от Тел Авив за Дарик Радио. Ние продължаваме само след секунда с Стефан Гюров и Илиян Скарлатов, директно от Australian Open, директно от Мелбърн по Дарик Радио. Благодаря.